То на тая вълна воблер не може да се влачи. Унес там с катане на завет. Там няма вълна и вятър, да знаеш. Колко стана, бе? С кое? Обърка пътя. Много дълъг се заструва. Си едното на своята лодка. Всяко се своята до сега света. Дал ли един газ? Да. Да стане краката горе. Няма да би нощи там. Он ден ги рязах, бе. На сонара ко показва? Рибки? Там горе на 4 метра. Те не са нашите.